Въпреки дъждът, който цял ден вали днес, добричли отбелязаха сирни заговезни в етнографски комплекс Стария Добрич. Какво свързвате този празник? Знаете ли какви са традициите? Ами знаем от нашите по-възрастни, нали, приятели, роднини, колеги, всичко се знае за празника. Гледаме да го спазваме, да го уважаваме, защото той са традиции на България и трябва да се спазват. Да се знаем откъде сме излезли и как трябва да продължаваме за напред. Как празнувахте едно време този ден? С хвърляне на стрели, аз съм от село, разбира се. Палене на огньове. Това е български празник, който трябва да го отразим и да го почитаме, защото само това не остава. И как го почитате този празник? Еми, с прескачането на огъня, с горенето на злите духови, там и... Вързвате ли халвичка на конец? Разбира се, но той ще и по-късно трябва да се вързва в къща на... Ако е, нали, по-стара къща с наградата или на крушката, където може да се вържи, децата да се наредят, даже аз се нареждам с децата всяка година. И кой успява да го... Еми, кой успява? Децата, разбира се. Знаеш ли какво се прави на този ден? Ми скача с огън, прощава се. И любовта е най-великото притежа. Хляб, мир и топлина. Бяха изпълнени ритуалите, хамкане и хвърляне на стрели. Беше запален буен огън и млади и стари го прескачаха за здраве. Танцьорите от професионален фолклорен ансамбъл Добруджа и представител на танцова студия Добруджа дадоха старт на народните танци. Веселбите завършиха с сирнишко хорон. За поредна година общината и регионален исторически музей са организатори на събитието. Mm-hmm.